Здравейте, хора! Това видео го адресирам към по-възрастна част от вас, или тази над средна възраст, или тези, които имат претоварени стави. Приготвил съм това мазило, аш го наричам. Аш като... Ако сте гледали сериала или филма Злите мъртви, но не е това. Аш идва от антишип. Антишип, противовъзпалителен, противовъзпаление на вени, хемороиди, справя се с доста кожни проблеми, дерматити, задържане на вода, проблеми с лимфата, вени, лимфа, кръвоносни съдови, капиляри, епидермис и други такива неща. Комбинирал съм доста от миналото кремове, а по-скоро михлеми лечебни. Един от най-качествените, които бях изпробвал и най-простите, беше с домашен сапун, лук за сяра, т.е. имаме натрий и имаме сяра. Друго, което се добавя вътре, някой добавят спирт, нещо за загряване, други люти чушки за раздвижване на кръвообращението, чили, т.е. или черен пипер. Така че това са доста ефективни структури. Тук добавях много повече неща. Тук, например, има терпентин, който действа също много сгряващо и създава един маслен слой, защото терпентиновото масло е нещо чудесно, уникално. За съжаление, България, която е страната ни някога, особено Родопите, бяха един от най-големите износители на терпентин, който ставаше и за кулинарни цели, включително и за пиене, вече не се прави това нещо. Внесъл го от Португалия. Това е бял, светъл терпентин, терпентиново масълце, което може да го слагате да подкрепите вашите стави, примерно на бучка захар от 5 до 15 капчици всеки ден, всяка сутрин на гладно. Другата добавка, която има и вътре, но и добре и вътрешно да я приемете, за да бъдат ставите ви още по-добре, е магнези. Най-добрата форма на магнези за мен е, това е магнезиевия хлорид, който не е този синтетичния, който го продават срещу замръзване на плочките отвън, да не са напукват, защото натриевия хлорид ги напуква, а естествената му форма, която е японска сол, се нарича негари. С нея може да правите, примерно, да пресичате соево мляко и да правите тофу. Има е в повечето биомагазини японска натурална сол. Сега някой от вас може да се притеснява, че Японско море, там покрай Фукушима и работи има радиация, но тези неща са абсолютни глупости и дезинформации, не им вярвайте. Така, много, много компоненти има вътре. Има обезболяващи, има разпускащи гладката мускулатура алкалоиди, като вълшебната мандрагора, има и малко беладона, има тютюн също. Сега от ферментите да започнем, от най-важните неща, има натобактерии. За да верят тези натобактерии, аз добавям вътре инулин. Тоест сок от изпарена земна ябълка, го изцеждам, сгъстявам го и това нещо ми е естествения пробиотик за ферментите. Добавям ги вътре, докато се вари на водна баня този крем, се изпарява водата от него и инулина става вътре. Също така добавим мед. Мед предпочитам тук манов мед, тъй като композицията гледам да бъде по-тъмна. Харесва ми тъмния цвят. Също така е меласа. Меласа, когато се добави заедно с мед, с инулин, тогава се постига една невероятна хранителна среда и започват ферментите вътре, тези натобактериите направо да кипи крем. Друго, което добавях, това е сярата. Сярата има няколко компонентна сяра. Значи добавил съм чесън, чеснови скелетки, те също се изпаряват водата, лук има, също така праслук съм добавил още. Много важни са, едни от най-важните неща, това са люспичките от самия чесън. Те са много важни, така че сярата вътре присъства в няколко форми. Също така има и чили, както и сушено чили, както и самите люти червени чушки, които предпочитам тези мексиканските супер лютите, ги добавям вътре това. Влизайки в кръвообращението, тази сяра, тези люти компоненти раздвижват кръвоносния поток.
Инфузията вътре в кожата много добре се случва, когато има ДМСО. ДМСО-то това му роля, освен че действа загряващо. То е прокурсор, вкарва всички тези алкалоиди вътре дълбоко. Толкова дълбоко, че те отиват до лимфата. И като става въпрос за лимфата, всъщност тук имаме няколко компонента, не само лимфа. Добавил съм кристал виолет или пиоктанин, както го наричат. Не знам къде е точно ударението на пиоктанина, но кристал виолетово е то качествено на мерк. Добавил съм го с цел да влезе и да почисти лимфата, но също така и кожата отвън, тъй като кожата е много деградирала, най-често от външни плесени, гъби, антибактериални сапуни, различни лекарства, които се използват, така че особено при възрастни хора това нещо се натрупва и кожата им става една доста токсична и тази лоша миризма, която идва е защото липсва правилния микробиом. Този крем има тази цел, да възвърни правилния микробиом. Така, аромата му е просто невероятен. Толкова е натурален, толкова много неща има, терпентина, чесъна, смолите, тамяните. Много са неща. Над 80 билки има различни. Просто билковия микс тук е огромен, огромен, огромен. Какво има като масла? Като масла има зехтин, който придава по-течна структура. След това този зехтин, тъй като в него много добре зреят нещата, да, има и шарлан. Допълнително той също придава течна структура, за да я сгъстят, за да не бъде прекалено течен. След това го фиксирам с разтопен в ленено масло. Лената е просто невероятен, заставете. Пчелен восък. Пчелният восък също много добре действа, особено при такъв михлен, защото създава един фин слой, който е и защитен, и изгряващ, особено когато в него има терпентин. Когато стана въпрос за терпентина, терпентина е леката фракция на кое? На катрана. Тук също има катран. И тази миризма на хвойновия катран, супер нежен, не е толкова тежък като боровия, също създава едно невероятно усещане. Запазвал съм нещата да бъдат истински, да бъдат живи и не съм го хомогенизирал, не съм го прецедил. В него има частички, живи частички. Тук даже има шупли, балончета. Защо? Защото ферментите са живи и този крем е много, много, много активен. Така, разказах ви за захарите, разказах ви, да, добавях соли. Сега малко мисълта ми тръгна настрани, но когато ви казах, че трябва да приемете и магнези, и терпентин, вътрешно, другото, което трябва да правите, не може да разчитате само на този крем да ви поправи ставите. Да, ще ви помогне много. Да, и металеновото синьо вътре ще подобри снабдяването с кислород, защото това е ролята на метелена, да осигурява кислород. Също така метелена ще подмлади кожата, тъй като той е антиокислител, той е редуктор, така че ще има една по-млада кожа. Но нещо много важно, трябва да се правят упражнения, трябва да се правят разтягания, сутрин, когато се стане, въртение на таза, разпъване малко на гръбначния стълб, едни такива елементарни разтягания, една лека гимнастика да се направи. Вземете една точилка. С точилката много добре, много добра мобилност на ставите се постига. Ротация на кръста, ротация на врата, на раменете, на тазобедрените стави. Тогава с тези упражнения, с този крем, с тези добавки елементарни, които ви казах, магнезия, терпентина, нещата много ще се подобрят. Защото всичко е около нас, ние сме нещо като телата ни понеса, като биороботи, ние имаме окислително редукционни процеси. Когато започнем да се окисляваме, ние ръждясваме. Когато ръждясваме, нещата почват да скърцат. Тогава ставите се предават, както и при машините се получава ръжда, окисление, патина и накрая всичко отива за брак. Но когато човек обърне процеса, процесът може да бъде обърнат. Това е ролята на бактериите и на натобацила, който го има в сеното. Той може да обърне този процес и да не се окислявате, а да имате редуктор, който действа антиокисляващо и се бори срещу тази околна ентропия около нас, която е отрицателна. Така, като стана въпрос за натобактерии, тук съм се постарал да го варя с сено. Да имам естествено, максимално естествена, как да го кажа, натосреда, която отглеждам в тази маслена среда. Казах ви, че има зехтин, че има шарлан. Другите неща, това са маслоочи, много яко маслоочи.
Ши или карите, може би някои го знаят под този му вид. Кокосово масълце има, малко арган. И това, това са основните масла. Може би нещо друго съм добавил, но този крем зрее почти един месец. Всеки ден ми хрумва нещо различно и добавям различни съставки. Също така глините, които са много важни. И друг крем, който ме вдъхнови, това беше примерно кокосово масло с хума, с глина. Тук съм добавил няколко глини, защото различните глини. Едната действа сгряващо, другата по... другата смазващо, и ните са по-мазни. Нека да ви го обясня по-просто. Всяка глина е вид сол. Вид... Не сол, а вид желязо. Също както и солите са хлориди на различни железа. Така че тук имаме кристали от железа и желязо в вид на... на глина. Глината, примерно червената, е алуминий с силикатни частици. Тоест, тя е естествен органит. И когато имате глинена структура, тя действа органитно. Тя преобразува околната среда около вас. Защото едно много важните неща, не само кремът, той трябва да има тези микрометални частички. Защото те предпазват вашите стави, вашето тяло, вашия колаген, кости от външната енергетика, която е доста токсична, доста негативна, радиацията. Ако имате проблеми с коляното, опитайте да го завиете в алуминиево фолио и ще видите, че това нещо може да ви донесе чудеса, освен на такъв крем. Така че раздвижване, вътрешен прием на магнези и други естествени добавки, включително и колагени. Не се лъжете по пилишки там или тръпки. Хрущяли, там свински копица или какви такива уши и така нататък. Това нещо не върши работа. Това е чужда биология, натоварена с отрицателна енергия. Опитайте да вземете колагена от ленини, струшено ленино семе. И или да пиете ленино масло. По една лъжичка на ден. Зехтина също действа много добре. Той също може да ги осигури много от нещата. Така, много от, как да го кажа, лечебните така, субстанции, които ще намерите в интернет, всъщност са една лъжа. Те нямат никакво покритие. Те са някакви бабини девитини, които не са интерпретирани правилно. Да, като цяло има правилни неща, но не винаги. Така, сещам се, че тук добавих боракс. Много е важен боракс, а боракса също е хубаво да го приемете и вътрешно. Боракса, това е вид борова киселина, която е много важна за ставите, за хрущялите, колагена, за сухожилията. Примерно боракса много добре се справя срещу пикочната киселина, която действа разрушително на костите, особено при възрастни хора, знаете, подагра се получава тогава. Другия случай на подагра отива в диабет. Когато се използват тези киселини естествени, природни, нещата се случват много добре. Другата качествена киселина в момента я забравих. Как се нарича, но и не е също едно бяло прахче. Янтарна киселина, кихлябарина. Да, сетих се. От нея също добавя. Много важна сол, изключително важна и много добра за ставите. Още един крем, който действа много добре, когато примерно го смесите с там, с свинска маса, някои го правят, но със шия най-добре свинската маса, с карите най-добре се комбинира. Нишадър много добре действа. Другото, което може да направите с нишадъра, сгряващо, да се направите нишадърен спирт. Взимате спирт, да не е много силен, не 95%, ще ви изгори кожата. По-малко или пък силна ракия, ако имате, може да разтворите вътре нишадър и да мажете болезнените зони. Внимавайте кожата ви, ако е чувствителна, да не изгори от цялата тази процедура и спазвайте пропорциите, да не бъдат прекалено много нишадърените структури. Нишадъра в аптеката, която отидете, се нарича амониев хлорид. Така че тук има няколко вида соли, смоли, глини, масла няколко. Ферментите не са само нато, има и млечно кисели ферменти. Също така има и ферменти от покълнали семена или реджовела, както се нарича. Така имам една глина заквасена, супер заквасена, която е наричан дива паста или паста за зъби, тя също участва тук. Така че тук има една невероятно огромна комбинация. Другото много важно от алхимията. Алхимията тук е кристал виолет,
Йод. Йод, в който има разтворено сребро, така че тук има и сребърни частици. Третия компонент от алхимията е зеленката или брилянтово зелено, което също действа много добре върху кожата. То действа антипатогенно, докато кристал виолетото действа най-вече като фунгицид или убиец на гъбички, плесени и така нататък. Така може да се мажете места, където вътрешно има тумори, защото този крем, прониквайки вътре с всички тези структури, с активираната сяра, с активирания натрий, смолите, ферментите, тези два биохимични компонента, за които ви говорих, просто се постигат чудеса. Още повече чудеса ще постигнете, когато нагреете локално мястото с инфрачервена лампа. Инфрачервена светлина. Не бъркайте инфрачервеното с ултравиолетовото. Инфрачервеното идва от, примерно, от камината, от свеща, от огъня. Това е естествената топлина. Може да се сложите, да помогнете, и, примерно, вземете една термофорнова сглавничка, струва там 5 до 10 лева, зависи от коя аптека, с топла вода да се напълните и след това да го положите на това място, стига да нямате други противопоказания, примерно навехнато, изкълчено или така нататък, или открита рана. Като става въпрос за рани, това нещо може да лекува много добре и рани, изгаряния, белези и така нататък. Това този лечебен мехлем. Така, малко по-течен съм го направил, на по-топло като седи може малко да стане по-течен. В момента някъде около 15 градуса, защото го държа в хладилна витрина за вино на 14 градуса вътре и затова е постегнал. Но хубаво е мехлема да бъде малко по-топличък, да бъде по-активен тогава ферментите и да намажете по-плътен слой от него. Много лесно попива този. Може би съм забравил някои от компонентите. Не съм успял да ги събера всичките тук. Много, много, много. Изключително много билки има. Свързани с ставите, с кожата, с почистването, включително на лимфата, защото целта е тук нещата да отидат, да стигнат до кръвоносните съдове, през капилярите, епидермиса, лимфата, да се снабди локално мястото и с магнезии, с калций. Затова нещата вътре са доста. Съжалявам, че може би не съм бил достатъчно концентриран, фокусиран, не си разписвам предварително записки, да говоря винаги устата ми сама. Сама ги казва нещата, какво има, как съм го направил, затова не съм структурирал този текст така, че някой от вас, ако иска да го направи това нещо, да спазва някаква рецепта. Никога не спазвам рецепти. Това е трети или може би четвърти аж и всеки път е различен, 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 всеки път има добавки, добавки, добавки. Въпреки, че като цена гледам да го запазя по един същ начин, но в момента този аш е много, много, много по-различен, много по-надграден от всички предни, които имаше. Едно от новите неща тук е мандрагората, боракса и нишадъра. Това е, приятели, надявам се, че съм бил полезен. Тези неща, които споменах, могат да ви помогнат да направите нещо доста по-базово. Вземете стар сапун, домашен. Тук лично използвах сапун, който съм направил от натриева основа, германска, защото от нашите не става нищо, с кокосово масло и ши. От него съм го направил, някъде около година и половина е зряло, оставал съм се стари калъпи. С метеленово синьо съм го правил този сапун, получи се уникален. Настръгвам го вътре в тази маса, която седи на водна баня. Добавям вътре лука, чесъна, чушките, започва да мириш на манджа в началото, след това, когато добавяте катраните, вече става по-различно. Чесънчето добавяте, терпентин, ако намерите, ако нямате терпентин, катрана върши работа на терпентина. Другото, което може да добавите и застави действа изключително добре, е това е да намерите борова смола. Има навсякъде, разтапяте, пречиствате, защото тя има доста съставки, много добре се разтваря в ледено масло и след това се прецеждате през едно цедаче. За предпочитано да бъде пластмасово, стига да не го разтопите, температурата да бъде много висока, но когато топите тези неща, температурата максимум до 80 градуса, зависи какво имате вътре. Ако имате пчелен восък, повече.
температура. Ако другите неща по-лесно се разтапят, тогава е по-добре да бъде около 60-65 градуса максимум температурата. За да имате добре ББР нато бактериите до 45 градуса. Не че над 120 градуса ще няма да ББР, но тогава само спорите ще бъдат запазени и по-късно те ще успеят да разцъфтят. Но над от оптимална температура 45, максимум 55 градуса. Естествената форма на натото е намирате в сеното. Затова се нарича и сенна пръчица. Това от мен, хора. Надявам се, че съм ви полезен. Там лайквайте, благодарете, споделяйте. Това е.